Здравейте, аз съм Марина. Как ставаме от клиент, от консуматор в дистрибутор? Трябва да кликнем, да влезем в сайта на Atomy с нашия ID номер и паролата. Кликваме на My Atomy и те трябва да изберем бизнес акаунт. Ще повторим нашата парола и ето тук, където пише Switch Record, за дистрибутор ще ни изпрати код на имейла, който има валидност 30 минути и трябва да напишем този код. Това е за да може да сме сигурни, че никой друг не влиза и не променя нищо в нашия акаунт. И продължаваме. Ето тук вече добавяме от коя държава сме, къде живеем и трябва да напишем нашия номер на лична карта, също и данъчния номер и да качим тези два документа като файлове, като снимки. Важно е да бъдат тези снимки ясни, се вижда ясно името и номера, за да бъде всичко наред. В противен случай ще трябва да повторим процеса и като ги качим с синия прозорец, потвърждаваме и ще получим, когато всичко е готово, известие.